Те, уважаеми зрители! Ви отново сте с мен Николай Тонче в студио Нитон. Днес мой гост е отново мой приятел Бойко Антонов. Бойко, добре дошъл. Добре заварен. Човека работиш в Конгресната библиотека в Штатите. За мен това е абсолютна фантазия. Нещо невероятно, че те познавам и че имам достъп до такъв човек като теб. Бойко, правиш фестивал Децата на България. Сега сме го заглавили предаването Децата на България в Штатите. Какъв е този фестивал? Как се сети да направиш такова нещо? Или ни не нещо повече за това? Част от твоята голяма дейност, която да развиваш извън границите на нашата С удоволствие ще разкажа за тази инициатива. Фестивала... Първо трябва да кажа, че в Америка има страшно много български фестивали. Може би всеки месец по два или три фестивала се правят в Штатите. Някъде? Да, мога да ги кажа. В Чикаго, в Питсбърг, в... Всеки по-голям град има поне един български фестивал, но те са основно за танци, народни танци. Има страшно много танцови състави, даже не могат да отидат на всички фестивали, и ние обмисляхме какво да направим. В Вашингтон няма такъв фестивал. Вашингтон е малко по-особен град, тъй като повечето хора там са държавни служители. И за да бъдеш държавен служител, първо трябва да си минал съответния период като иммигрант, като а, човек с зелена карта, да си взял гражданство и чак тогава можеш да кандидатстваш за държавен служител. Така че при нас са повече така по-улегнали иммигранти. И търсихме какво да направим, за да не се повтаряме с другите. Ние не обичаме да се повтаряме. И измислихме, че ще направим фестивал за детски, юношески, авторски песни и театър. И, Такова, театър. и театър. Такова нещо няма. Даже не съм сигурен дали в света има такова нещо, но за Америка със сигурност няма. А, първото издание на фестивала беше през ноември миналата година. А, съвсем така, аз целенасочено се свързвах с различни хора, с различни организации. Някои гледаха скептично, други казаха ми, трябва да нафинансирате, за да дойдем. Но ние сме бедни за финансиране на пътуване на толкова много хора. и в един момент попаднах на една обява във Фейсбук, която казваше приказките оживяват на улиците на Бургас. На улиците на Бургас? На улиците на Бургас. А, си. Свързах се с организаторите, оказаха се изключително интересни хора. Две читалища, едното в Помория, другото в Бургас. Прекрасни деца, прекрасни ръководители. И те казаха ми, ще дойдем. Къде ще дойдем? В щатите къде? В И ще ги щатите. да се. Отделно музикални произведения. Вокална група бамбини. Казаха и ние идваме. Имаше и малко тъжен момент в цялата работа. А, моя близка приятелка със студентка, а, чудесна певица, каза бе Бойко, имам две песнички детски, музицирала съм ги, ама няма време да ги довърша, много ангажименти имам. Тя пееше в хор, пееше и другаде работеше отделно и така нататък. Викам, моля ти са вили, довърши ги, дай ги за фестивала. Понатиснах я доста. Завърши е, музицирането, викам и сега аранжимент. Не мога вика да намеря аранжор. Всички са е, е, заети, не могат да отделят време за някакви си детски песнички. Тогава я свързах с Тодор Трайчев от дуета Марияна и Тодор Трайчев, ако помните. Тодор са пое така задачката много ентусиазирано. Той винаги е много ентусиазиран за всичко. И къх, намери подходящ аранжор Бойчо от Пловдив, който направи прекрасни аранжименти на двете песнички с едни гайди, като писнаха гайдите, слънчици и така нататък. И тя също участва в фестивала. Имаше песни от английска, българска певичка, малка ученичка и разбира се от Америка. И така направихме първия фестивал миналия ноември. Пак да кажа, децата на България. Децата на България. Това Статът. са нашите деца. Независимо дали са в България, от България, от Англия, от Австралия или откъдето и да е, те, те пеят, са на България. пеят танцуват. Не, не танцуват, те просто играят театър. И а, пристигнаха при нас също и американски деца. Театрално имахме а, три номинирани постановки, защото, защото времето за а, сцена беше ограничено. Едната постановка беше Пук на Валери Петров, другата беше Ян Бибиян и третата беше една уникална постановка с автор, режисьор и още човека оркестър Юлия от второто училище в Вашингтон. И 10 песни бяха номинирани. Председател на журито в двете комисии беше Дони Викелов, който специално дойде от България за да дожурира на фестивала. Той имаше и други планове, прекъсна ги, дойде, за да журира. И тъжната част е, че тази моя близка Вели Бонева отказа да дойде до щатите. Аз не знаех причината, помислих, че е финансово, казах, че ще й помогнем финансово. Тя каза, не, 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 вика, нека да го оставим за до година. Десет дена след приключване на фестивала, тя почина от рак в мозъка. Много е <сълъжна> трагедия. Но, остави две детски песнички, нейни, които са прекрасни. Видео към песничките направи Тодор Трайчев. И сега се въртат на моя канал в YouTube. Та, фестивала? Как да, фестивалът. Казва канала ти. Кой Да решихме, че първата сесия на фестивала е успешна. Тогава още нямаше име. И сега подготвяме втория фестивал. И както се разхождах така покрай дома на младоженците онзи ден, преди десетина дена, изведнъж ми дойде в а, къла име на фестивала. Децата на България. Защото ние всичко това правим за българските деца. Където и да са и ние го правим в щатите, в страната на неограничените възможности. И така, вече името е регистрирано. Имаме трейдмарк Децата на България, регистрирано в щатите. И каним всички, които имат песни, театрални постановки, да кандидатстват и най-успешните, най-добрите ще бъдат допуснати до сцената и ще бъдат поканени в щатите. Тази година фестивала ще бъде малко по-различен от миналата година. Миналата година дойдоха 27 човека, повечето деца от България. В интерес на истината ги настаних в моята къщичка. Натъпкахме ми се като в дядовата ръкавичка. Всички бяха много доволни. Децата сияеха. Съвпадна и с Thanksgiving. Направихме една дълга голяма маса с две печени пуйки. Едната по американски образец с кестини, другата с кисело зеле по наш български yeah. обичай. А, там беше нещо, което трудно се описва. Децата ми пяха, играха театър, правиха ми клипове на TikTok. А, те бяха. Толкова въодушевени, колкото не можете да се представите. Имам а, клиповете а, и видео от а, всичките тези изпълнения. Танцуваха се а, български народни танци по, навсякъде в къщи. Ходихме, заведохме децата до Нью Йорк, където се представиха и пред Генералното консулство в Нью Йорк. Също ги заведох на мястото, където е живяла Апокахонтас. Истинската Покахонтас, принцеса Покахонтас, тя не е толкова принцеса. Тя е била дъщеря на вожда на индианците там. Има невероятен музей в това место. Ние им дадох на тези деца минутка покой и те бяха много доволни. Дори в колите, когато пътувахме, пътищата там са дълги. Постоянно играехме на игри, на въпроси, на отговори. Децата бяха а, много активни. Очаквам пак някои от тях да се върнат и тази година. Тази година а, самия фестивал ще протече в две седмици. Първата седмица ще бъде в Чикаго, където има повече публика. Там, са най там е най-голямата българска диаспора. В едно малко българско училище, което е най-голямото българско училище, се оказва. Над 650 деца има в него. Къде В Чикаго. В Чикаго. Единият ден ще бъде за театър, като сутринта ще бъдат пиеските за малките, след обеда за по-големите, за юношите. Вече имаме заявки и за двете. А в неделята ще бъде ден за песни. Тогава тези, които ще представят песни, ще се представят на сцената. След което, пак по стечение на обстоятелствата, преди дестина дена се срещнах случайно в Радио Варна с а, една жена, която организира културните дейности в Детройт и каза ме, защо не минете и при нас? Викам готово, ще минем и през вас. Така че ще имаме една спирка в Детройт където децата отново ще играят. Говорих с ръководителите на тези организации, които ще идват, вече са определени. И им казах, няма ли да има много на децата. О, вика, те ще играят всяка вечер, ако искате. Те са готови, вдъхновени и ще играят и в Детройт. От Детройт ще минем през Ниагара. Децата да видят водопада. И в Нью Йорк. В следващата събота ще играят в Нью Йорк в Генералното консулство. Там ще има само отделни определени представления, защото залата е манечка в консулството. И завършика на фестивала ще бъде в Вашингтон, където на нашата сцена ние имаме прекрасна сцена. Нашата сцена е. Много добре озвучена, акустично проектирана. Така че много видни актьори са играли при нас, много певци са пели, най може би най-известните български актьори и певци. Започваме от Стоянка Мотафова и свършим до Фундацията. Да. Всички харесват нашата зала. И там ще бъде завършека Финала на фестивалното турне. Като казваш нашата зала, какво имаш предвид? На училището или на. На училището. На училището. Да. училището разполага с сграда, която е много обширна, с много възможности. Има библиотека, която си е на Американското училище. Ние не имаме сградата. Там ние имаме и наша библиотека, българска. Където родителите могат да вземат книги. Било за деца, било за възрастни. Да четат и да връщат. И имаме и театрална зала, която е с 370 места. С 370. 370 места. Разполага училището Българското да. в Вашингтон. Вашингтон. Точно така. С професионална озвучителна апаратура. Всичко е закупено от нас. Нашата и... най оборотно зала в Плодив е 500 места в града на Общината, който е Еми... културния дом Борис Христо. да. Дали след ремонта, за който дадаха еди колко си милиона, местата от преди сега са малко по-малко. Ами ние ремонтираме със собствени сили и средства. Е да кажа само, че It... да. Да, вашата зала е почти голяма колкото тази на Пловдив, да. на културния да. дом. Ами, имаме много културни събития. Пълни ли сме залата? Браво. Залата се напълни с Стоянка Мотафова, с фундацията. БТР почти напълни залата. А, Яворов, Мина и Лора в на синята мъгла почти е напълни. А, кои още бяха така с пълна... Сега последният театър, Напълни залата. Имаше няколко свободни места, но бяха малко. И. Общо взето, хората идват и ни благодарят, което е много важно. След всяко едно такова представление получавам благодарствени писма от хора, които ми казват, чудесно, вие обединявате българите тук. Културата, песните Добре. и. Театрите ни събират независимо от различията ни в други области, което за мен е много радостно. Не искам да коментирам, че българи на обича да се събира на хапване и пиване, това също го има, но е друго, когато е на културно, културно основа. Да. И независимо от всичките други а, такива сборове, за ядене и пиене. Нашите представления и концерти са също много добре посещавани. Надявам се и фестивала да бъде посещаван по същия начин от много хора, най-вече деца, защото а, нашата мисия е да дадем на децата това българско, което е спасило България през вековете и е останало през Турско и през каквото и да е робство си останали българи. Бойко, някога получава ли си пари помощ от държавата? Българската да. държава. Да. Училището получава помощ по постановление 90. Всяка година на базата на броя на учениците. Това е, държава, това е което би. Бе... Смисъл, това си е по закон. Да, по закон. Говоря за тази просветна дейност, която извършваш. Не фестивалите. Опитахме се да кандидатстваме за няколко проекта през Министерството на културата, но бяхме отхвърлени. А, може да би за по ми да причини. Да се не, няма да то си е за смях, защото намериха а, причини да ни кажат, че или сме закъснели с подаването, въпреки че бяхме на време, или не сме изпълнили всичките условия, за да не можем да се състезаваме с Фаворитите. Но а, това нас не ни а, пречи. Би ни помогнало, ето за този фестивал би ни помогнало много, ако българската държава намери малко средства за да изпрати деца, които да дойдат да представят българската детска култура. Това ще ни бъде в огромна полза. Имаме нужда. Но всичко останало се го финансираме сами. Замислих се за това, което ми казват Министерството на културата. Те си имат своя програма, свои проблеми. И ти си извън тази програма. Аз съм извън Бължите тази програма. Българските деца тази. в Америка са извън тази програма. Те. Сега, българските а, пари до голяма степен идват от Европа. Европейските програми нас не ни смятат за българи, нас не смятат за американци. Така че по тези програми ние нямаме възможност, дори опитвахме с български училища, с които имаме отношение. Ние имаме отношение поне с три български училища. Едното в Разград, в Варна и още едно в Варна. Но за тези програми нас директно ни отхвърлят, тъй като не сме в Европа. А ние сме европейци, ние сме българи. Но Бойко, това се извиняй, ще ти противореча малко. А, кому е европейските програми? България е съществувал доста преди европейските програми. Да. Искам те европейски програми. Не може ли ние да съберем и да направим нещо? Може. Има министерства, има читалища, има общини, има финанси, има фирми, има олигарси, има е, нека да не закачаме олигарстите. Ма, не, то, то нищо не му коства да прати 20 деца, 50 деца, 100 деца. Не им коства. Нищо не им коства. Българ. Ко да, да, българското знаме. Сега ми подариха. Аз като идвам, на хода на гости на тези деца, които идваха при нас. И тук идва, бях в Пловдив на награждаването на бамбини в друг конкурс. Когато се обадих по телефона на ръководителката на бургарските деца, тя ми написа, Бойко, извинявай, в а, а, репетиции съм. обеди се по-късно и аз си написах. А, идвам в България. В следващата секунда телефона зазвънях на Viber с видео и а, Румяна Кралева каза Бойко, идва децата зад нея, които а, бяха на репетиция, скачаха и викаха Бойко, идва, Бойко, идва. Изиграха ми новата си пиеса, бака, че те беше в а, а, период на начални репетиции. А, едно момченце, което Борито, което винаги ще помна, то е, може би, най-малкото, не, не, не беше най-малкото, но много ентусиазирано, То знаеше думите на всичките герои и подсказваше, играеше две-три роли в момента, за да, да може да допълни тези деца, които ги нямаше. Това са изживявания, които а, не могат да се забравят. Не могат. И сега пак им бях на гости. Пак се видяхме и с Борито, и с другите деца. Някои от тях, казах, вече са а, имена. А, Доби е една от актрисите в а, All Inclusive. Тя играе на много места и става много добре. Всичките, всички деца бяха прекрасни. Сега очаквам още. Очаквам група от Руси. От, от Руси пристигат 22 деца и възрастни, защото не може само деца да дойдат. Трябва да има ръководители. Бойко, ти си много богат човек. Ще цитирам Раковски. Твое е това, което си дал ти толкова много даваш, толкова много даваш, че наистина си много богат човек. Аз не съм, не се смятам за беден в това отношение. Изобщо не се смятам Кое е това, което си дава? Човека, който даваш, ти си човек, който даваш, много даваш, с цяло сърце, искрено. Това е удоволствието от живота. Човек трябва да остави нещо за себе си. Аз не мога да оставя нещо в професията си. Не съм гений не мога да оставя нещо като произведение. Да, имам няколко разказа, съм написал, книги издавам. Това са дребни неща, между... между другото. Няко но, съм издал. но децата, Разбирам. това, което давам на децата, е това, което ще остане за след мен. Защото на училището продукта, училището е бизнес, аз го задържам така, но продукта, който създава училището, се проявява след време, след, време. след много години. Тогава се вижда какво сме направили и какво сме станали. Бък, кой же няма съсети? К'во ще се види след 20 години, Като гледам всяко училище? То, то няма да не има сигурно. Не искам да прогнозира. То няма да не има сигурно. Бък. Защото не няма? Но, не е за какво става въпрос. То, то е смачкано на всичко, тотално. Ако ние не го повдигнем, кой ще го направи? Да, ти един пример. Миналата година ми се случи това нещо. Говорим се за училище. Това е една амплитуда сега, която ще направим. Това, което ти казваш, което ти правиш с твоето училище и това, което аз преживявам тук Моето дете миналата година, пети клас. Аз съм с един мой приятел, който е богослов. Сме в едно кафене. И мизвани и звъни и вика, бе, пак казва си, на мен пети клас. А вика тук по предмета, еди кой си забрави го. Тук вика има един въпрос за християнството и за нещо там за еди кво си. Вика обаче, вика аз не мога да отговоря, вика искам да го помогна, но вика не знам, аз сега, нали, за самочувствие към сега. Как те бъдеш сега, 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 ай, кажи, кво е? Тя ме чете, нали, жената? Чете жена ме, жена ми. Вика така е, така, и така е, така как да се отговори? И то е тест. В смисъл имаш отговори. <сълтъл> този, този или този отговор. И аз се замислих, не мога да отговоря на този Значи може да се отговори различно, но няма черно и бяло. Този моят приятел ме пита, какво става? Викам бе така и така, въпрос свързан с твоята. Вика, кажи да казвам му, цитирам, жена има слуша. Той се удари, е така, няма забра забравя, и ми века, човек, има два доктората, века по благословие, Не мога ти отговоря, века. Аз не мога ти отговоря на този въпрос. Точно така е. Имаше един вид съвсем скоро. Това с нашите деца, ние ги правим мармалат в момента. Еми да. Защо? Кой го иска това? Сигурно някой го иска. Моята мисия тук е от този мармалат да го намажа на филийки и да стане... Да Да. Стане вкусен, Питателен. Питателен. Децата да го ядат с удоволствие, а не да им го натъпкаме с големи лъжици в устата и те да го плюят. Да, имаше много такъв вид, наскоро четох. Ако искате да се почувствате непълноценен, с всичките ваши докторати и висше образование, прегледайте учебника за трети клас на вашите деца. И ще останете удивен. Аз съм готов да се обзаложа, че ако ви дам учебника за 5 или 6 клас по математика в Министерство на образованието, ако 30% от работещите там могат да решат задачите за 5 и 6 клас, айде да не казвам, че те говорят веднага. Ние не сме математици, ние сме Министерство на образованието. Еми. Все пак това са неща за 12 годишни деца, 13. Ние все още нямаме е, правилни методични указания за изучаване на български в чужбина. Материалите, които имаме, са обобщени. Само, че едно е да преподаваш български на деца, които основният им език е английски. Съвсем различно е на деца, които основният език е немски. И трето, Испански, да не говорим за френски и така нататък, португалски. Всяка една езикова група има своите особености. Пример, испанския има много сходни думи с българския. Граматиката, построяването на изречението е по същия начин. Да, има няколко особености. Въпросителните изречения отпред-отзад са с въпросител и така нататък. При английския всичко е обърнато. И моите деца много често се изразяват на български с а, а, английския словоред. <към> в немския е съвсем различно. Там изречението се опитват да го сложат в една единствена дума. Да. И, и това е различно. Не можеш да създадеш методика, която да преподава български на немски, на испански и на английски деца. Няма как. Нямаме възможност да правим всяко е това по-отделно. Министерството не е толкова развито за това. Имаме една група на ръководителите на български училища в чужбина, в която се споделят материали, които нашите учители правят. Специализирани и към езика, и към нивото на децата, и, и по всякакъв начин, защото някои от нашите деца са вече големи, но знаят по няколко думи. Български не са учили на времето, на нали, като да. първи, втори, трети клас. Трябва и за тях да има отделна програма. Трябва да има програма за една, а, всяка една ситуация. Ако ние не го направим, няма кой друг. Българ, търсих сега, не мога да намеря. Днеска четах в Бъл... Еди къде си. Няма, Не, искам да го казвам елито, че. Няма значение. Публикува след... следната информация. М. Не съм я е проверил, признавам си, но връщам назад малко лента. Български език имал сто и колко хиляди думи. Много богат. Колко времена, колко падежи, колко така, колко така. Спомня си в моето детство съм си купил една такава на бан е, томове. От тая буква до тая буква, от тая буква до тая буква и си бях събрал седем 6 тома ли бяха, 7 ли. Сега, доколкото чувам, са вече 14 или 15 тома, речка на български язик. И забележи, Бойко, стигнали са до буквата Р. Знаеш ли? Това е, аз съм свидетел на това от 40 години. Вероятно, преди това не знам колко време го правят ние не можем да си съберем думите в а, 20 книги. Нека да погледнем нещата от друга гледна точка. А, професорите могат да пишат томове на тях, това тя, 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 е работа. Да. Иван Вазов, който е най-великият български писател, използва речников запас от порядъка на 48 000 думи, ако не се лъжа. Да, чула, но... чула съм, но това не съм го проверявал така. Има изследвания, правени са. Обикновеният български писател, е такива като те и мен, дето драскаме от време на време по нещо, някои са по-добри, -по но използваме някъде от порядъка на 20 000 думи. Това ще е по-малко. Може и при мен да е по-малко. Обикновеният български гражданин, който борави с уличния български, Борави с до 5000 думи. Да, 15 тома, до ръдо, не знам какво си. Ама много от тези думи са чуждици. Аз винаги се удивявам как Министерството използва думата а, билитари. Как? Билитари, мисля, че беше. Ние си имаме българска красива дума, двоизичие. А, билингвата. Билингви, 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 да, билингви, да. извинявай. Е. Да. Билингви. Каква е тази дума? Тя не е и правилна, направена. Билингвал е на английски. Ама ние не ползваме билингвал, ние ползваме билингви. Билингва, да. това yeah. го чувам от хора, които са a, в министерството, така така е прието. Кой го е приел? Вие какви сте там? За какво <кълът> сте? Дякой, седяш на Билингви. Да на времето <hando> професор Балан беше се е, е, заел да изчиства български език от чуждици и трябва да ти кажа, че все повече и повече го разбирам. Да, Смирнински го усмя. Гърбосложен на кривата, аз блинувам твоят стан и в унесица благата от мечти съм пак пиян. Се <stag> и спомням лунни срещи с в дървосад передници още летели безвъзврат. Да, той го усмя. Ама сега какво да правим? Как да усмеем тези, които, забравяйки чистите български думи, използват чуждици? Чуждици, които дори са неправилно е, показани, изказани. Не го разбирам. Не го разбирам и няма никога да го разбера колкото за богатството на български език, думите не са единственото нещо, което, с което български език е богат. Ние се гордеем, че български език е фонетичен. Ама дали е фонетичен напълно? Не, не е напълно фонетичен. Ми не преминаване от едни съгласни в други, произнасят се по друг начин, пишат се по един начин, в края на думата, там много често моите ученици го бъркат. И винаги им задавам въпроса, как ще познаеш? И трябва да направиш думата с този корен, така че да се е, изясни, да зазвучи тази гласна. Тази съгласна. Да. Същото и с гласните. Е, погледни навсякъде, където пишат е, българи, е. Еми. Как да кажете? Е, чуват го е, а то не е е. е пишат е, училище с О. училище. Е, Чакайте бе хора, то не идва от очи. Да, да. Идва от уча. Да. Това е пропуснато в малките класове. Точно в малките класове се учат тези неща. И до четвърти клас децата трябва да знаят правилно, да пишат и да познават кога, коя буква да изписват. Има и много други такива аномалии, но най-важното е, че за да можем да използваме правилно български язик, трябва да го познаваме. А ние не го познаваме. Уличният български язик съвсем не е това, което е красивия български язик. За съжаление, телевизия, радио, маст-медии, Uh, много певци съвременни, които аз даже не признавам за певци, но те си се водят певци, uh, използват, използват този, този уличен груп, език и младежите от това се водят. За жаление, културата на българския народ спада с бясни темпове и това е което ме притеснява много силно. Бойко, преди скоро, миналото не помня, по, -мину. по издадах Совеко библиотека Библия по случай 150 години. Даже ако може, бих дарил някакви бройки за Конгресата библиотека. Никакъв проблем. Постоянно е... даряваме бройки да. за книги. Това е По една бройка. Една бройка, да. Ще, ще проготви от тези книги, между другото. Да. Заедно с тези, които се разбрахме, че ще пратя, ще пратя да, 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 за библиотеката. Да, да. А, иска да ти кажа? Сълвеков, начинът по който пише, защото той отговаря за превода на български на Библията, е много красив език. Красив е български Много език. красив език, онзи език. Да. С двойните, двойно е. За е, съжаление, го премахнаха. А, като четеш превено молитвата отче наш, абе звучи по друг начин. Няма. Значи има нещо, просто кара да вибрираш. Не мога да си го обясня, не знам какво е. Ами, аз се опитвам да правя едно изследване за българския език, за българската азбука. Пък казвам не славянската, българската азбука, защото българската. тя е българска. Да. И тя не е започнала с Кирил и Методи, тя е много, много по стара Чиро за храбър, черти резки. Още и, е и още, и още по-отдавна, като започнем от Магурата, да. минем през много византийски източници и така нататък. Продължавам да събирам материал за този труд. Не е научен, той е мой личен за да мога да оборвам тези, които ми казват Абе, не бе. И така нататък. А... Това, което е премахнато от български язик, не винаги е било пречка. Двойното е... Да, сложно е било. Много е било сложно. Двойното е. Аз не съм го учил. Малък да, съм. Толкова. Малък съм не съм го учил. Баща ми го е учил. Баба ми го е преподавала. Той има а, някаква... Айде да не казвам магична, но... Има някаква мистика. Има е. някаква мистика в него. Има, да. да. И аз чита такива текстове, и те звучат по друг начин. Ето, някаква теория на конспирацията пак да сягаме без диска. Ми. Не искам да звучам. Има нещо, има нещо. Теории. Нарочно да е махнато това двойно. Дали е нарочно, дали е случайно. Каквото и да е, махнато е и с това български язик обеднява. В момента има много нови правила, които някои от тях определено ме отчудват. Примерно главното вънави. Аз, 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 аз. Едно време, като ходех на изпит по езикова култура, когато кандидатствах преди 100 години, а, тази учител, която ми водеше уроците там, ми каза, сега ще ползваш речника от 1988 година. Тя <сък> да, измислям си годината, не си спомня точно да. коя беше. А не този от 1986 година, защото всички имат разлика. Да се извиня. Точно това исках да кажа, че е, е такива е, недоносени е, правила. Дали ще го напишеш ви, когато не се казва очтивото ви, да. с малка или с голяма лука? Каква е разлика? Някой ще е заслужил стана доцент това или професор. Станал е. Станал да. е. Но това не са... Е, български язик се урязва по този начин. Е, но все пак е красив. Все пак е красив. И го няма този, дори при нас го няма това вдъхновение. Един ден баща ми влиза в моята стая, аз учени гимназията, малките класове на гимназията, и вика, какво правиш? Мика, уча, какво учиш? Ми учва учениците на шипка. Я кажи да го чуя. Аз започвам. О, шипка. Чакай, вика, що почваш от средата? Викам, как ще почвам от средата? В христоматията ми е дадено така. Баща ми на тези години от прима виста започна от началото до края ме го издекламира и аз потънах в земята от срам. Разбираш ли за какво говоря? Опростяват ни, дават ни части, които са Бойко, те сега не кажат, че няма шипка. Това е било разходка в гора. Вече, е, отделен въпрос. Говоря, дори за тогава нещата са ни били урязвани и то в определен смисъл, али с определена насоченост. И така се реже българската култура, българската идентичност, българската история. Бойко, дай някаква рецепта. Ти имаш опита имаш опит на нивата. Ти работиш на практика. На практика показваш, че правиш неща, които са хубави, полезни и са от полза родо. Кажи, какво да правим? Въпросът ти не е никак лесен за отговаряне. Първото нещо е, трябва да направим обучението интересно за децата. То не става и така изведнъж. Аз до седми клас бях много посредствен ученик. Тройки, четворки. Тук там е някоя петица случайно, така съм знаел. Защо? Ти Аз тогава бъде. не бях неясно. В седми клас изведнъж ми пада учебникът по химия. Аз го отварям и го прочитам. И върху тая бяла гладка кора на мозъка, това всичко се запечатва. В средата на годината класната и химичката ме викат и викат, бе Бойко, защо така? По химия си пълен отличник, знаеш и новите и старите уроци, нямаш грешка никъде. 6 По всичко останало си посредствен. Тогава отговорих, ми не знам. Сега отговарям. Знам. Знам. Не ми е било интересно. Не ми е било интересно. Нещата трябва да се направят така, че децата да искат да ги учат. Да им е интересно. Да, отчасти това е индивидуален подход. Отчасти трябва да разбереш кой какъв е, що е. Да намериш подход към всяко едно дете. Да. Обаче това е възможността на учителя. Ние ме учители, те сега са с правоспособност вече, но в началото започнаха без да имат педагогическа правоспособност. Една диплома на хартийка такава. Да. Знаеш каква е. Но в техните класове децата е така им са отворени очите и слушат и знаят подходът. Подходът. Така, за да можем да... Интересно. един подход. Две неща. Добре. Не са само две. Много повече са. От тарамта. Втарън. Да. След това трябва да научим учителите първо. В... На времето, когато аз кандидатствах в университета, за учители кандидатстваха тези, които не можеха да влезат никъде другаде. Нали така беше? <laughs> това продължава и в момента и даже става по-лошо. При нас дойдоха една група младежи, ентусиазирани, и започнаха да ни разказват каква велика идея осъществяват с помощи на разни организации, дават им пари. И каква била идеята? Тези, които не са успели да влезат в педагогика, или са отпаднали в процеса на обучение, прекъснали, им правят 3-месечни или 6-месечни курсове да, и ги пускат да преподават. Това е с разрешението на Министерството. Министерството им дава минимални учителски заплати, но тази организация им дава още толкова, за да не са чувствали зле. Да може ли? Да имат самочувствие като опитни учители. И аз питам ме къде е самочувствието на тези, които са мъчили да влезнат, мъчили са да си изкарат образованието и да работят години, за да стигнат до средната преподавателска заплата, която между другото е много ниска. Къде остава тяхното самочувствие, когато едни неуспели студенти взимат техните заплати? Има в Япония учителската професия е най-признатата. Учителите вземат заплати колкото а, един конгресмен. Докато учителите взимат малки заплати, няма как да ги научиш да бъдат успешни. Дай им заплата, която да бъде. А, защото те градат бъдещето на нацията. Явно никой не го интересува това. Бе. Не, никой не го интересува. Но са, това е третото, което е. Научи учителите и като ги научиш, им дай полагаемото се. Защото те са тези, които ще ти изградат нацията. Те са в основата. Е, семейството е най-вече в основата, но то сега и семейство няма вече. След това е училището. Училището е това, което трябва да изгради а, младеща. Младеща е тази, която трябва да изгради държавата. Трябва да се започне от корена. Това е моето скромно мнение. Не знам доколко съм прав. Но така Бълзо, мисля. много ти благодаря отново за това участие казвам много мъдри неща, да на повече хора да ги чуят и да, да вземат, ги разберат. да вземат решение някакво в посока. Добрата посока. Дано да ги разберат, дано да а, могат да преодолеят изоставането, което сме направили в последните 100, 200, 300, 500 години. да. да. Благодаря ти много. И аз благодаря за възможността. Да изкажа моите еретични мисли тук. Въобще не са еретични. Благодаря.